И какво викаш правиш? Престай се смееш! Кажи те, какво правиш? Какво правим? Ние ще направим. Дървим го за любопитни. Верно ли бе? Да. Чакай си вие малко. О, уникални. С главни букви. И какво викаш, че правиш друго? Ама където си очилата малко да я разпознае. Приличаме ли си? Да. Само къде малко свинката трябва да си израси повече. Не, това си ми естествено тук особен нещастник. Ставаш по-русичка. И това си е моята естествена коса, бе. Да, не е естествено. Аз съм си блондинка по природа. И под прикритие. Плюс... Ей, здравей! Здрасти! Аз съм Диди Вайзова, тя сега ви Елизабет. Във Фейсбук. Не само във Фейсбук. Да. И какво сме ли хубави? Хубави сте. Уникални! Нема такива. Спри да правиш клипче вече.